кой казва, че игло правят само канадските и гренландските ескимоси. Има иглута, които са превърнати в атракции и са за забавление за авантюристи и туристи, но има и такива, които са построени само за да радват децата от махалата. Ето така изглежда едно игло в град Гоце Делчев, построено от полицай с инженерна мисъл. Бисер Караджов в свободното си време обича да учи съвременните деца как да си играят навън. Заедно с група Хлапета построява игло, което се оказва истинско зимно приключение за децата, които няколко дни са били тухлари. С здрава лопата и трион те създават истински дом. Не пропускат нито един важен детайл, като във всеки дом се влиза през широка врата, има малка маса, украса и всичко това направено от добре обработен сняг, спазвайки основното правило иглото да е наравен и достатъчно широк терен.